Здравейте, казвам се Стефан Мирчев и ви приветствам в четвъртия епизод на моя YouTube канал, който е посветен на здравето, личностното развитие и новите възможности за успех. Първо искам да ви поздравя, че отделихте от своето време и да благодаря на всички, които се абонираха и следват моя канал. Днешният епизод е озаглавен "Защо хората приемат здравето за даденост?" Вие как мислите? При всеки от нас се случва да започне да оценява нещо, което има, едва тогава, когато започне да го губи. Всички сме го изпитали, било то в лични взаимоотношения, в кариерата, в малките удобства на ежедневието. Но когато става дума за здравето, този принцип е още по-жесток. Кое е най-ценното нещо, което притежаваме? Без колебание, разбира се, това е здравето. Да, звучи като клише. Кой не казва да си жив и здрав, на здраве или здраве да е? Естествено, абсолютно всеки. Проблема е, че тези фрази днес са напълно изпразнени от съдържание и вече никой не се замисля над тях. Повечето хора ги изричат по инерция, без да влагат истински смисъл. А истината е, че без здраве нищо друго няма значение. Без здраве парите губят стойността си. Без здраве пътуванията не носят удоволствие. Без здраве успехът изглежда безсмислен. Без здраве дори любимите хора не могат да не направят щастливи по същия начин. И въпреки, че всички знаем това, повечето хора не предприемат никакви действия, за да го съхранят. Приемат здравето си за даденост. Защо хората осъзнават стойността на здравето твърде късно? Старогръцкият философ Хераклит е казал: "Всичко тече като една река. Животът не стои на едно място. Той се променя, а с него и ние." Това, че днес се чувстваме добре, не означава, че и утре ще бъде така. Но докато нищо не ни боли, докато сме активни, докато имаме сили, ние рядко се замисляме за здравето си. Човек започва да обръща внимание на тялото си чак когато започне да му изпраща сигнали за проблем. Когато болката замести безгрижието, когато лекарствата станат ежедневие, когато загубеното време за превенция трябва да бъде компенсирано с тежки и скъпи лечения. Да се грижи за здравето си чак когато вече възниква проблем е като да започнеш да строиш спасителна лодка в момента, в който бурята вече е започнала. Може и да успееш, но ще бъде трудно, рисковано и без гаранция, че ще стигнеш до безопасния бряг. Основният проблем е, че хората избират трудния път. Но не защото искат, а защото не осъзнават последствията на време. Но осъзнаването рядко идва само. За него е нужна култура на превенцията. Липсва ли култура за здравна превенция? Ние живеем в общество, което залага повечето на реакцията, отколкото на превенцията. Хората ходят на лекар само когато вече има сериозен проблем. Никой не се интересуват от здравословен начин на живот, докато не бъде принуден. Често чуваме оправдания като "няма време за спорт", или пък "здравословното хранене е скъпо", или пък "няма смисъл да ходя на профилактични прегледи, защото нищо не ме боли, значи съм добре". Да, но всички тези оправдания отпадат, когато човек се разболее. Тогава изведнъж намираме време, намираме пари и търсим най-добрите лекари. Но в много случаи вече е късно. Истината е, че грижата за здравето е като грижата за автомобила. Не чакаш двигателя да се повреди, за да смениш маслото, нали? Не караш с износени гуми, докато не стане инцидент. Тогава защо пренебрегваме телата си, докато не издадат първите си симптоми? Въпросът е: има ли примери, които да вдъхновят хората да се грижат за здравето си на време? В България няма достатъчно силно изразени примери за хора, които активно да популяризират превенцията и потвърдят тезата: "Грижи се за здравето си сега, защото утре може да е късно." Но малцина започват да действат, докато не видят нечий друг лош пример. Докато не загубят някой близък. Докато не осъзнаят твърде късно, че могат да бъдат следващите. Но това не е целта. Целта е да бъдем проактивни. Да разберем, че всяка малка стъпка днес, чрез правилното хранене, движението, редовните профилактични прегледи, е инвестиция в нашето здраве за бъдещето ни. Какво мога да направя аз? Именно затова реших да отворя дискусия по темата за превенцията и да предложа различна гледна точка. Чрез информацията, която ще споделям в моя YouTube канал, искам да ви помогна да осъзнаете колко е важно да сте винаги една крачка пред болестите. Ще споделям полезна информация. Как да се грижите за здравето си всеки ден, без драстични промени.
как да изградите навици, които да ви поддържат здрави в дългосрочен план. И как малките неща, които правим днес, могат да имат огромен ефект утре. Аз съм сигурен, че чрез моите видеа и примери ще разберете, че грижата за здравето не е избор, а необходимост. Защото е по-добре да инвестираме в здравето си днес, отколкото да плащаме цената за безотговорността си утре. За тези от вас, които са пропуснали някои от предишните епизоди, обърнете внимание, за да разберете как и вие да се възползвате от възможността, която ви се дава. Абонирайте се за канала и нека започнем тази промяна заедно. И запомнете, че големите промени започват с малки стъпки, а вашата първа стъпка започва тук. Благодаря ви и до скоро!